Виж го. Така. Я, Чичо Колю, одържи тънко, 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 като за павликени. Режи. Ето го. По-дебело, стой. Момент. Ето. Така. Я режи още едно мезенце, Чичо Колю. Много е добро. Малко само. Стой. Малко. Трябва да е замръзнал. Каква стана идеално. Баш трепаш. Гледай го сега. Дядо. Така, може ли да ми обясниш, Чичо Колю, това е хубаво мезенце, с какво си... Това е най-хубавия деликатес. Гледай го сега. Виж как се топи. Сладко да ти е. Бело вино, мекуиско, може червено домашно обаче. Така. Най-хубавото вино, което ще е домашното. И да ти е по вкуса. Да. Сега, пиваш малко отпиваш. Така. И си правиш така. И цвърка вътре. Чуй! Как чуй? Като добавиш малко от винцето, какво става, Чичо Колю? После става ужас. Гледай сега какво става. Оп. Домезваш. Обаче, не. Трябва още малко си пине. И вече почва. И кръвните дръвцата почва да подрипат като шаранчета. Така. Замезваш си леко. Овиш. И се топи. Топи се като така. Тъничко трябва да се реши. Тъничко. Като за павликени ли, Чичо Колю? Като за павликени. Я виж са. Чакай, не бързи. Оп. Я нарежи още едно парченце, Чичо Колю. А за Чичо Данчо си има ли нещо така? Ще има, разбира се. Едно моменто. Да поведе. Момчето. Не си говорим за... домашно направено, баш... Нищо, че е малко по-такова, И по-винце. На здраве. На здраве, Чичо Колю. Така, приключваме запис. Още едничко. Така, бързо като... Мезето! С скоростта на Дило Прасенце. Така, Чичо Колю. Това се върнал кучината. Нищо. Така, Чичо